Как изглежда мястото, където боговете са слизали на земята? Дали това е най-високият връх на планина Олимп Митикъс? Или пък е статуята на Зевс в древна Олимпия? Отправяме се на приключение в сегашна и древна Гърция, за да разберем. Първата ни спирка е Митикъс, най-високата точка на планина Олимп, която според легендите била тронът на Зевс. Оттам преминаваме през Метеора, където се намират прочутите скални манастири. А след това и към античната, но и модерна столица на Гърция, а именно Атина. Докато стигнем и до нашата крайна цел – Олимпия. Добре дошли в древна Олимпия. Днес ще разгледаме едно от чудесата на античния свят, а именно храма на Зевс. Това е древна Олимпия, люлката на Олимпийските игри и домът на седящия Зевс. С един билет тук може да видите храмовете, стадионът, музеите и дори ботаническата градина. История, природа, митология. Всичко на едно място. Но ние сме тук, защото това е едно от чудесата на света. По-точно едно от античните чудеса на древния свят. Тук някога се е издигал храмът на Зевс, а вътре в него е имало и статуя на самия Зевс. Седнал голям, велик. А се говори, че ако стане, ще разруши храма. Може би и това се е случило. подробностите за ранния живот на архитекта са оскъдни. Знаем, че статуята е изградена от древногръцкия скулптор Фидий, геният на древността, но и човешко същество, обвинен в кражба, арестуван, умира в затвора, заради злато и може би твърде много талант. Той позиционирал статуята в дъното на храма. Според изворите била висока цели 12 метра и е изработена основно от слонова кост и злато. В дясната си ръка Зевс държал статуя на богинята на победата Нике, а в лявата скиптър с кацнал орел. Докато сте тук, може да видите и стадионът, на който се провеждали първите олимпийски игри. Трябва да ви призная, че за човек, който към момента се занимава активно с спорт, за мен наистина е много велико усещане да се разхождам на подобно място. Това е домът на древните олимпийски игри и олимпийския огън. Стадионът е с дължина около 200 метра и все още е запазена и същата пътека, по която са тичали атлети преди 2500 години. Ако сте тук, силно препоръчвам да отидете до нейния край и или да ходите, или да бягате, както е удобно за вас, до другия. Ние си направихме много яко състезание. Историята на статуята на Зевс завършва в Константинопол, където е изгубена, открадната или разрушена. Тук е било, а сега го няма. Вие бихте ли подкрепили идеята да се възстановят чудесата на света? Тези от античния свят, които вече ги няма. За да можем да дойдем и да ги видим в реален размер. Олимпия не е просто място, тя е памет, а Зевс, той може да е изчезнал, но легендата му още стои, точно както статуята му, между небето и земята. Към днешна дата единственото чудо на античния свят, което може да бъде видяно в реален размер, са пирамидите в Гиза. Вие какво мислите за идеята чудесата на античния свят да бъдат реставрирани и бихте ли ги посетили? Сега се прибираме към родната България, но нямаме търпение да видим следващото чудо на този свят.